Se fue. Але чекс, цікаве, це розно легко розцвіє.
We've spotted a hostile sniper. Proceed with caution. Да, аз бях вече скрит, той ма засипа, аз не го цели към това еднъж към трега. Мерси. Мерси, казах да па играй с Триса. Че, Hey, pick up the round! We have neutralized the objective. Get your ammo, man! Я врач! Хочешь рецепт? Къде се появяват тези животни мръсни, бе? Ааа, много капо. Okay.
задачу. Абе, човек! Това не е другия убил. Двама бяхме, бе, всеки път и тъй става човек. От 15 човека само аз умирам, майка му стара. Много се отваря така. Я отивам на тето точно да се пазим. Човек, то откъде се появи, бе? Арбе, говеда мръсни, стига си стоял на тъпата врата, бе, хубаво!
ammo! Живеш? Нешто е пријател, што се врна херши да таковам и скапа се изврата. Боли наплашли? Ме учедохме малко, ама времето не става. Чек, аз ти казах, тия облаци направо си... Облаци ця сте виновни, можеш да дойдеш пак се забавляваме! Виж такъв човек си, даже маечето не си поканал да играе с тебе такова. Тя маечето е нямаш като пушах. Па-па-па-па-па-па-па-па! Само да се настроя аз с войната пък, че ще видят. Ой, пак ли нямам работи за това нещо? Не чакам малко. Какво става, е? Loadout. Стои ги мачках. Аксесуари. Йок. Йок.
Йок. Добре, какъв е проблема на играта да не ми дава с това речи? Отварям тук някакви роти. Ага. На сайт. С това ще игра се. Фото на оптика. Майко... Бах тя кия град. Как съм ли наистина? Тук е за снайпер. Няма са ги видяли мамка му. Така ще тигна и аз лял се за очите, че да ги говоря ти. We do have the enemy movement in the area.
fourth place. Bye bye. Fargo. Sforza. Please,
цигае. Точно меш ма разпорат от всички страни. Бесплатный раунд снять. I've got
on an enemy sniper. Стрелваш и то се сипва, човек. Стрелваш и то се сипва. Супер наглич копаленц. Патрон ще е в такова, бе, човек. Stay.
Та-тан-тан-та-тан-тан. Вратительная карта, мы сейчас пишем. Сейчас я кустомайся. Spotted a hostile jet in your AO. Over. Got a hostile jet. Over. I spotted a hostile fast mover in your AO. Over. Your eyes wide. I spotted a hostile jet. Spotted a hostile jet, over. Spotted a hostile fast mover, over.
Hellcat, I spotted a hostile jet, over. Скорость животного мрачная. Раза да обсипат един човек с толкова снаряда направо, че гамо. Thank you.
Helicopter, over. Here's your med kit, man! Good work, man. We can head back to base with the objective taken. We got hostile heavy armor on the move, Vinio. He's a big fucker. Be careful. Here's the first aid kit. Hostile jet. Let's put a hostile jet.
kit. Look out, I spotted a hostile jet. Over. Lost the objective. We've lost the objective. I just got eyes on enemy tank. Enemy AT.
personnel in the area. Здравствуйте, хорошо. Почта не може да пишеш. То така. Thank you.
Here's your first day. Rah!